Ръководството на Пирин води преговори с евентуален нов собственик. Това заяви временно изпълняващият длъжността управител Петър Занев на първия за годината брифинг на стадион Христо Ботев. Спортен директор на Орлетата от днес вече е легендата Петър Михтарски. Новото ръководство на Пирин в лицето на Занев, Михтарски и административния директор Велислав Елезов посочиха, че заради грешки на предишното управление Пирин е загубил пари при преминаването на Марсел Бибишков в Ювентус. Наред с това се случвали други странни неща. Цял есенен сезон двама футболисти са играли с предварително одобрени молби за разтрогване на договорите им от 1 януари, но с повишени заплати. Вместо да си завреме главите като щрауси в пясъка някъде и да ни е срам да се покажем, даваме и оценки, казваме как щяло, какво да се разпадне. То е цунами това нещо, което е свършено през тези 10 месеца. Цунами. Пирин се нуждае от около 150 000 лева, за да вземе лиценз за следващия сезон. Резултат от преговорите с кандидат-собственика, чието име не беше разкрито, би трябвало да има до края на януари. И спрямо това дали ще влезе човек, собственик на клуба, това ще определи нашия път. Първата официална тренировка на Орлетата ще бъде в понеделник. До момента нови попълнения в отбора няма.